Във връзка с отбелязването на 141 годишната от гибелта на Васил Левски, Созопол се проведе конкурс за деца за разказ и стихотворение, посветени на живота и делото на Апостола на свободата. По регламент конкурсът се проведе в 2 възрастови групи от 1 до 4 клас включително и от 5 до 7 клас. Инициатори на проявата и организаторите са община Созопол, местното тракийско дружество Яни Попов и СОУ Свети Кирил и Методи. Целта на конкурса е децата да узнаят повече за живота и делото на един от най-великите българи и да ценят саможертвата му за освобождението на отечеството ни. А децата и знаете мисли на Левски, задават въпроси, интересуват се, жив е духа, жив на Левски си мисля. Душата ми вистиш, апостоле, и пак е зима, ден е мразовит, но дъх от пролет, но всъщност пролет няма. Дали защото днес си бил убит? В безсмъртна безден Бъчов го възпя, за него Вазов разказ написа, за генатойно делото успя, България догонет, освободи се. О, майко моя, родино мила, защото е жално, те милно плачеш, гарване и ти птицо проклета, на чий гроб, там те и грозно грачеш. Най-добре представителите си участници в конкурса бяха отличени и наградени с книги, грамоти и плакети. Организаторите заявиха, че конкурсът ще стане традиционен.